ще е втора, не е трета ще кажа, е баго джипа. Трета, 70, 80, готино. 65, 70. Добре. Ау, курав. Много курав. Ей, дръж втора, тук е едно. Аре, Ники, изгубих. Идвай. Ровари, мовари, трендерици, ландкруизери, да ми ядат шортите. Айде, газ. Трета съм, това на трета съм си включил, Тук добре. Това беше верен завой, не беше това съвсем. Я да видим. Добре. Я четвърта. Малко трябва, тук беше обстър. Трета. Втора, това беше на водата на мечката. Добре. Държи. Леко се лизгаме, ама това не се брои. Трета, четвърта. Ау, кеф! Ау! Трета, че е малко тук. Добре, четвърта. Ебати кеф. Завойче, я трета. Дръж, добре. Излизаме на дендрариума, четвърта. Я да видим, че мога да има навалица. Още не, един-два завоя имаме. Добре. Неки го изгубих. Четвърта, я трета. Държиме, добре. Я да намаля, че тук мога да има омлет. И да изчакам Ники. Не са изчистили паркинга, смотаняци. Айде да чакаме Ники. Арела. Dance with me. Аре, Ники! Не те виждам. Иде, добре. Айде, газирай си тогава. Трета. Четвърта. Тук беше десно с залетяване обикновено на тоя. Я трета. Я да видим как стъпва. Добре стъпва. Леко. Баваришен, моторишен. Моторишен. Тук няма никой. Четвърта. Как го парзавя. 80. Я трета. На скоростната кутия си взима. Тук беше втора. Втора. Оп, Форде. Я да имам завоя с газ. Кола идва. Трета. Добре. Парзалка. Тук е на това. Добре. Тия какво правят тук на мечките? Ей, къде са спрели охлюви такива, чай да намала. Да не ми излети някой отгоре. Дай ви го паците къде са спрели. Къде Ники види? Добре. Чакай да си карам аз. Айде, газ трета. Четвърта. Тук има заледяване, обикновено водата излиза отгоре на този завой десния. Я да видим сега как е. Я дай втора. Да, сигурен бях. Деви, държавата никой не го опри от 20 години е така. Чай да го изчакам Ники да не се лизне тук. Аварийни, добре, леко, добре. Давай. Мина. Тук е минус 6 градуса, тук си е баня, мога го да ходиш. Айде, втора газ. Трета, че този завой беше лизгаво, хлъзгаво, добре. Как го се въртка? Бати кеф. Газ, четвърта. Минус 6 градуса, я трета завой, че е гадно. Ляв преди плаца. Добре.
светлината реално ще за да се виждат фаровете на досадници, ако идват. Леко, леко, леко. Леко трета и втора. Айде! Трета. Газ ти казвам, бе! 80 и няколко, не знам колко, всеки едно. Даже не гъдела. Дръж, че има кола. Дръж, ей, те пък къде се намери. Не си влезе в завойчето с газ, ти казвам. Четвърта. Ох, как се гърчи милото. Ой, златните, дръж, че сме на златните. Дръж, че сме на златните. И караме бавничко. Даже на втора да няма досадници. Няма, браво. Добре, дошли на златните. Сега тръгваме надясно. Ето го разклона. На втора си парпоркаме. Пътя е приличен. Обаче тук има едни павета. Направо ми се сгажда сега. Айде нагоре. Кине тук е спрял. Добре. Лекичко на трета. Че тия павета направо ми бъркат здравето. Пътя е приятен, дори двупосочен, за разлика от миналата година. Втора да минавам ли? Няма смисъл. Няма на трета си време на 1500-600 оборота. 5-600 оборота, просто се возиме. Че тук тия павета ми бъркат здравето. 90 градуса. Минус 9. И втора тук нещо шибинг. Да. Оп. Добре. Айде трета. Айде тук вече. Телета ли ми се видяха в гората? Или не? Кеф. В купето ми е 27 градуса. Разнежам се от топлина. Последни метри до разклонението. Я да видим сега. Тук вече трябва да Хижа БНР. Така, на втора ще време. Айде на втора. Обала, кеф. Тук минус 9,5 сме тука. Пътя е бял. Ето вече тук е кеф. Тук е кеф, обаче не ми е съвсем кеф. Много коли са минавали и са потъпкали. Той е с джипове, Айде. Нищо, после ще ходим към Елица, Звездица. Да видим, тук е като разходка в парк. Жуват клоните на тежали от снега. Драйвайте. Джипка. Трябва да урай джипката. Орач копач. Без да пробуксува дори. Не ми е интересно. Да видим, и Ники идва. Тук сме надясно, Ники. Шкоди лака се е качил. Браво. Я на първа да видим тук какво става. Чай Ники да не вземе да заоре тук. Да му кажа... Що па да заоре? Няма да заоре тук. Обаче тук ще поужулиме малко.
Надушвам ги. Надушвам ги. Надушвам ги. Ето тук. Тук мисля, че ми харесва. Перфектен съм. Малко да направим партинка. Направо мога да бутна на там, ама. Айде няма. Мисля, че тук сме перфектни. Боже, колко сме перфектни! Чакай да кажа, никъде! Това там некъде. Опа, под стъклото снежец. Добре. Финиш! Дойдохме на уреченото място. Под дърветата прекрасно.